На днешния ден преди 10 години започна сезон 5 на Ninjago. Този сезон беше един от най-емблематичните за франчайза, като беше едновременно страшен, интересен и пълен с мистерия и същото време допълнение към историята на франчайза. Въобще сезон 5 беше много велик, доста хора му се кефеха, имаше доста емблематични злодеи, въобще имаше от всичко по-малко, което беше доста яко. И да не говорим, че самия сезон беше доста як, както ви казах, и се радвам, че на днешния ден става на 10 години. Даже предполагам, че доста от вас не са се досетили точно това, но все пак реших да направя видео, с което да ми припомня този сезон и съответно да ви разкажа защо всички го харесват толкова много. Иначе самия сезон като цяло си го биваше, като доста фенове го харесаха, поне 90% от феновете го харесаха, докато другите 10% просто не го харесаха, защото примерно смятат, че е скучен или предсказуем и други подобни. Но може би главната причина за харесването на този сезон е Моро, който, както знаете, беше господарят на вятъра, иначе сега е Фразия. Добре, отклоних се малко от темата. Моро беше доста добър злодей като цяло, облада Лойд и заради това нинджите си загубиха силите. Въобще цялата работа беше такава, че нинджите трябваха да спасят Лойд от Моро и да спрат неговия зъл план, който беше да освободи своята господарка и съответно да преземе цялото Ninjago с призрачната си армия. Въобще самия сезон, както ви казах, си беше доста як и всички искаха Моро да се завърне, както и стана тази година. Естествено доста хора не приеха това, че Моро ще се завърне, защото, както каза един фен, трябва да приемем факта, че Фразия е новия господар на вятъра и да забравим Моро, но не съм съгласен с това. Моро се представи доста добре в епизод 3 на сезон 3. Въобще, Моро ще си бъде винаги нашия любимец. Но колкото и да е добър този сезон, доста хора не му се изкефиха, може би просто защото не се харесали призрачната тема или просто, знам ли, те си нямат друга работа и са тръгнали да хейтят нещо, което се харесва. Друго важно нещо е историята на Сенсей Ву и Моро, която е доста интересна, пълна с изненади, агресия и други подобни, което беше доста добро попълнение към историята. И като си говорим за добавяне на нещо към франчайза, бяха добавени новите Erjitsu спинери, които, както знаете, участваха в шоуто и се превърнаха в емблема на Ninjago, като, както знаете, Erjitsu е летящо спинджитсу, което беше доста креативно като цяло и също така това нещо се проследява и до днес, като например от Erjitsu се вижда в сезон 5, 6 и 7 деня на отишлите си и после няколко години по-късно го виждаме в Империя Прайм. Като цяло Erjitsu си беше доста креативна идея и се надявам в бъдеще да имат такива неща. И съответно последното нещо, за което ние ще си говорим, е същността на сезона. Значи същността, както ви казах преди малко, е съответно Моро превзема Лойд, нинджите си губят силите и трябва да го спасят, но се забъркват с други неприятности, а тези неприятности са призрачната армия на Моро, която, както знаете, попречваше по един или по друг начин на нинджите да достигнат целта си, което беше доста хем интересно, хем епично. И реално погледното, самия сезон се фокусира повече на Ния, въпреки че Лойд е талисмана на комплектите за сезон 5. Но все пак Ния стана господар на водата и успя да спаси всички със своята елементна сила и съответно след като спаси всички поставя ново начало на своето развитие и съответно в момента, в който спаси всички от доминантата и от Моро, този момент се превърна в един от най-емблематичните за франчайза. Добре хора, това ще бъде видеото, дано да ви е харесало и съм сигурен, че след това видео ще гледате сезон 5, да си припомните малко самия сезон и няма нищо лошо в това. И мога само да ви кажа приятно гледане и ще се видим другата седмица.